Аз, Александра Якимова, следовател в Главно следствено управление, започвам разпит в качеството му на обвиняем. Последствено да... Къде бяхте и какво правихте през деня на 22 ноември миналата година? Протоколирано е вече. Нямам нищо за добавяне. 1. Бъде непроницаем. 2. Никакви предубеждения, но и никаква милост. 3. Нападай ти. 4. Търпение и пак търпение. 5. Да. Опитвай се да гледаш през очите на следствения. 6. Спазвай логиката. 7. Използвай въображението си. Да мълчи така още една седмица и ще ме карам да му носиш куфарите. 8. Вярвай на интуицията си. Брат ви събуди ли се, когато нанесохте първият удар? Изкрещя ли? Няма да ми влезеш. Няма да разбереш. Никога няма да кажа. Пламен е също мой син. Съвсем сигурно ли си, че е той? 99% съм сигурна. До 2 дни ще ги имам 100.